Здравейте в Судени следи. Тази седмица решихме да говорим за грешките в разследванията, съдебните процеси и последствията от тях. Бяхме провокирани от делото Белнейски, което започна от начало и по което има сериозни съмнения за грешки, които, за съжаление, е почти невъзможно да бъдат поправени. Така поредното дело е на път да се проточи безумно дълго, съпроводено с сериозни съмнения, че събраните доказателства са компрометирани. Трудно ли се събира следи? За това ще говорим тази вечер. Но преди това нека погледнем към делото за убийството на сестрите Белнейски през очите на Сашка Пушкова, която следи процеса от самото му начало. След 5-годишно разследване при огромен медиен интерес, на 7 февруари 2011 година Пазарджишкият окръжен съд даде ход на делото за убийството на Русица и Христина Белнейски срещу единственият обвиняем, 31-годишния Лазар Колев. Делото се гледа от 5-членен състав, начало с окръжния съдия на Пазарджик Ивета Парпулова. Обвинител е окръжният прокурор на Пазарджик Димитрия Ганчева. В съдебната зала мериха сили едни от най-добрите адвокати в България. Марин и Димитър Марковски, които защитават подсъдимия, и адвокат Найден Найденов, който представлява родителите на жертвите. 31-годишният Лазар Колев, който е съден и преди, е обвинен в изнасилване на двете сестри, блудство с по-малката Христина и убийството на двете ученички, които са извършени по особено мъчителен за жертвите начин. Подсъдимият изслуша обвиненията с каменно лице, не се призна за виновен и отказа да дава обяснения. Явно той доста е поработил над себе си след 20 август 2010 година, когато му беше наложена най-тежката мярка за неотклонение задържане под стража. Тогава той видимо рухна, като чу фактите, с които разполага прокуратурата. На излизане от залата тогава обяви гладна стачка и се разплака. На процеса обаче запази самообладание. Никаква реакция не издаваше, в смисъл. Никакви чувства да гава, само се облизваше, премигваше, прозяваше се. Нищо конкретно не може да проучи в неговата физиономия. Какво очаквате от процеса? Просто ще го вичуем и видим всички. Нещо справедливо. Прокурорът Димитрия Ганчева запази мълчание пред камерите по време на целия процес, за разлика от адвокатите, които се опитваха да наклонят в своя полза везните на Темида с интервюта и медийни изяви. Това стори и самият Лазар Колев. Това е производство на Веселин Мартински и на Камен Ситнилски. Както и днеска видно по делото, ще видите, че има вкаран свидетел, който е прокурорски свидетел. Не знам сега той ключов свидетел ли се води, ще разберете днеска по време на заседанието. Съдът разпита общо 50 свидетели. Най-важният от тях е съклиника на Лазар от Националната следствена служба Владимир Славов, известен като Иширковеца. Пред него той признал, че е извършил убийствата на сестрите Белнейски. Извършил е просто с едната. Извършил е, имал е сексуален контакт. Станало е там случка, скача от колата. След това момичето се прибива явно, защото е скочило от движение. След това, поради този факт, е трябвало и по-малката сестра и тя. Другият ключов свидетел е богатият двойчо на Лазар, Паун Лазаров. Той е платил на приятелката му Виолета Витекова и нейните родители, за да кажат, че през нощта на убийствата Колев е спал от тях. По-късно обаче признават, че са лъгали и така разбиват алибито на Лазар. Аз съм по това дело, защото в един определен момент, като сме се прибирали от София, съм попитал това семейство, то беше напъчени, дали той е бил тази вечер попитал. И те са ми отговорили, че да, и така, с много подробности, което ние сме се успокоили. Аз съм бил с майка му. И оттам влиза моето име в цялата схема. И понеже му давам някакъв гръб по отношение на адвокат и така нататък, така смятат разследващите, и моето име влиза вече в цялата тази система. Бившата приятелка на Лазар Виолета отречата е вземала пари, за да му изгради фалшиво алиби. Не е бил при мен. Добър човек. Нищо лошо не съм видяла от него. Не е агресивен за мен, няма такова нещо. Не, аз лично не съм искала пари, нито майка ми, Валентина Димитрова, и тя не е искала пари. Редно ли е сега посоченият като физически убиец на сестрите от Пазарджик Лазар Колев да бъде освободен от ареста?
когато е доказано, че е извършител, но въпреки това делото е върнато, за да се намерят неговите съучастници. На всичките тези въпроси търсим отговор сега с адвокатът на Колев Марин Марковски. Здравейте и добре дошъл. Добре дошъл. И журналистът Ани Заркова, която има особения поглед на колега, който е видял не едно и две съдебни дела. Здравейте и на вас. Господин Марковски, ще искате ли освобождаването на Лазар Колев? Преди това ще отговоря на предния въпрос. Въпросът е констатация, че той е доказан, че е физически извършител и делото се връща за другите съучастници. Това категорично не е така. В мотивите си на отменителното решение Върховният съд резюмира като крайен извод, че не е доказано, че той е физически убиец. Така че делото се връща не защото трябва да се издирват другите съучастници. Това е работа на следствието и полицията да намери истински убиец и съучастниците му, а делото се връща, защото доказателствата, които са събрани в двете инстанции, не установяват, че Лазар Колев е физически убиец. Когато имаме вече съдебното заседание, откритото в Пловдив, аз ще го направя, разбира се, защото и указанията на Върховния съд и доказателствата ми налагат това мое задължително професионално поведение. Ани, не е ли прекалено дълъг този съдебен процес? И според вас ще се стигне ли наистина до разкриването на истината при толкова отдалечен от случването на извършването на престъплението един съдебен акт, който може би ще бъде постановен някъде в бъдещето? Не знам. Не знам дали ще се стигне до разкриването на истината. Аз, за разлика от много уважавания от мен адвокат, господин Марковски, имам чувството, че може би Лазар Колев е участвал в това убийство. Имам чувството, че той е имал съучастник. Че този съучастник не е случайен. След като още не са влезли криминалистите по следите му, даже че този съучастник е опасен, защото е на свобода и може да извърши други престъпления. Аз лично имам такова чувство, но слава Богу, в условията на демокрация не се издават присъди въз основа на чувства. Господин Марковски, някакси наблюдателите на съдебните процеси, от страна на журналистите говоря, казват, че когато вие се ангажирате с едно дело, започвате да търсите грешките, за да можете да оправдаете вашия клиент до степен, до която наистина той да изглежда в очите на съда наистина невинен. В името на истината, не става про за Колева, по принцип работата на адвоката е да измъкне клиента си. Той не е сътрудник на правосъдието и това няма нищо неморално. На базата на това, което ние говорим, сега, не измъкнахте ли вие Лазар Колев? Защо аз трябва да бъда обвинен като някой човек, който използва хватките на закона съвсем некоректно, за да вади вампирите и да ги пуска на свобода? Ще ви дам пример, защо това не е така с Лазар Колев. Съда е записал в мотивите си, че примерно Иширковеца съобщава в своите показания, че е имал сложен апарат за подслушване и когато Колев му е правил тези признания, това е било записано. В мотивите си Върховния съд пише, аз съм го казвал в всичките инстанции на първата и втората, че ако такъв апарат имаше, трябваше записа да бъде там, за да разберем дали Ширковец се казва истината. Вижте колко е простичко. Сега в полицията, аз ги уважавам колегите, те искат тези престъпници да бъдат наказани на всяка цена. И когато не ги съберат доказателствата, а те имат вътрешното си убеждение, че даден човек е направил престъпление, но доказателствата не стигат, адвоката излиза виновен или съдията. Тази психология нека да включим, на полицията... Яни, защото... Добре, приключи. Да. Това е много интересно. Аз я познавам тази психология. Но затова психологията в полицията не трябва да бъде водещата при оценката на доказателствата. Това трябва да го прави съда. Може ли, Яни, един добър адвокат, като господин Марковски, например, и други добри наказателни адвокати, да измъкват наистина откровени престъпници от затвора,
намирайки грешките в и пропуските, които са направили разследващите на ранния етап на разследването на престъплението. Определено успяват да го правят добрите адвокати. Мога да кажа това. Аз не знам дали сте гледали сериала от местопрестъплението с Хорейшо, който отива на местопрестъплението и взема някакви следи, косъм, счупена бутилка, разпитва 5-6 свидетели и хоп, изкача му убиец. Не знам защо при нашия Хорейшо, при нашия детектив, това нещо някак си не се получава. Нашия детектив отива на место престъплението със същото куфърче, с което отива американският детектив Хорейшо. Криминалните репортери, които тичат на всяко убийство, са виждали автомобилите, на които пише криминалистична лаборатория. Вътре има всичките 12 куфара, с които разполага ФБР и сега, в момента, за разследване на престъпления. Има един голям куфар, който служи за изследване на макроследи. Има по-малки куфари, които са за микроследи. Има специален куфар за изследване на убийства. Но вижте как Хорейшо, ако сте гледали филма, как Хорейшо ходи на место престъпления. Той отива там, оглежда внимателно, придружава го експерта, криминалист и съдебния лекар. Те са сами. Зад полицейската лента, където се намират, няма никой. Значи, внимателно изрезват ногтите на мъртъвците. След това им снемат пръстови отпечатъци. След това изземат косми от убития и така нататък. А вижте нашия Хорейшо, като отива на местопрестъплението, нашия детектив. Като отиват той там, на това место престъпление, то обикновено е оттъпкано като стадо говеда. Когато намериха труповете на сестрите Белнейски, тогава през место престъплението бяха минали. Първо, тези, които първи са ги открили, са го открили. Един овчар и други, които той е повикал. После всички журналисти. После отидоха полицейските началници. Те отиват на всяко место престъпление, за да ги снимат. После отиват обикновените зяпачи. При сестрите Белнейски на това местопрестъпление всичките следи, каза директора на Института по криминалистика, с който аз разговарях тогава, бяха оттъпкани варварски. При всичко това, което каза Ани, възможно ли е да бъде открит истинският убиец на сестрите Белнейски? Общо 40 експертизи са направени по делото Белнейски, сред тях 3 в чужбина. Последните бяха защитени с видеоконферентни връзки. Само съдебно-медицинските експертизи за смъртта на момичетата са 3. Ако беше приета първата, тази на доцент Мария Грозева, Лазар Колев можеше да бъде обявен за невинен. Грозева смята, че момичетата са убити не на 28 януари, а на 31 януари, за която дата Лазар Колев има желязно алиби. Има един факт, че са преместили после смъртните петна.
Това значи, че петната после смъртните не могат да се преместват след 24-часов период от давността на смъртта. Това ни дава граница на настъпване на смъртта. Според втората петорна съдебно-медицинска експертиза на покойния вече професор Раданов, момичетата са блъснати от кола, инсценирано е изнасилването им с предмети. Седморната комисионна експертиза отхвърли категорично пътно-транспортно произшествие като причина за смъртта на сестрите Белнейски. Съдът кредитира именно нея. Тестът с детектор на лъжата е показал, че Лазар Колев е в 98% съпричастен към престъплението. Колев мина на детектор на лъжата, доколкото си спомням, 3 или 4 години след престъплението. Тоест, асоциацията му за действията, които е предприел в главата му, е толкова силна, че дори времето не е могло да ги потисне и затова е реагирал по този начин, тъй като знаете, че на детектора всъщност тялото на извършителя го издава. Най-важната експертиза, тази, която изпрати Колев на подсъдимата скамейка, е ДНК експертизата от ноември 2008 година. Тя показва, че под ногтите на Русица и от тялото на Христина има открит биологичен материал, идентичен с ДНК-то на Колев. Защитата на подсъдимия поне 5 пъти поиска ногтите да бъдат представени като веществени доказателства и да се направи повторна ДНК експертиза. Съдът отказа, тъй като има опасност материала да се повреди и да не е годен за повторно изследване. Адвокатите на Лазар Колев се опитаха да дискредитират основния свидетел, като призоваха затворници, които да кажат, че е излъгал, за да излезе от затвора. Съдът дори изгледа и любителски видеозапис, на който се виждат двете момичета в ски екипи на курорта Свети Константин. Видях две момичета в екипи, снимани в определен профил, с които твърдя, че не са моите деца. Ще няма такива екипи, няма откъде да ги взема, за да бъдат облечени. И затова твърдя, че не са те. На делото дойде да послуша и следователят Веселин Мартински. Според него няма никакво съмнение, че извършител на жестокото убийство на сестрите е именно Лазар Колев. Вие знаете, че има отделени материали от това дело, че се работи по установяване на евентуален втори човек. В личната си защита пред съда Лазар Колев отново заяви, че не познава момичетата. Не ги познавам тези деца и не съм убил тези деца. Моля съда да ме признае за най-виновен в извършване на това зверско престъпление. Искам съда да навиним напълно Лазар Колев и да го освободи. Мога да кажа на близките, че не съм убиец на техните деца. Това е. На 10 юни съда даде на Лазар Колев най-тежкото наказание – доживотна присъда без право на замяна. Битката на адвокатите му продължи в Пловдивския апелативен съд. Там бяха разпитани нови 6 свидетела. Най-емоционален беше разпитът на Симеон Салуски, който по това време е бил заместник началник на криминална полиция Пазарджик. Когато за първи път разпитал подсъдимия за нощта на убийството на сестрите, Лазар се разтреперил толкова силно, че дори започнал да подскача на стола си. Издаваше силно притеснение. Това е, казал съм го пред съда, пак го повторих. А какво е то? Той е убиеца на... Абсолютно. На 23 ноември 2011 година Пловдивския апелативен съд потвърди изцяло доживотната присъда без право на замяна на Лазар Колев. Ще се стигне ли наистина до разкриването на истината при толкова отдалечен от случването на извършването на престъплението един съдебен акт, който може би ще бъде постановен някъде в бъдещето? 28 вида следи оставали след всяко престъпление. Така пише в учебниците на криминалистите. Въпрос е обаче да не направиш грешки, когато ги търсиш и когато ги иземаш. От всички биологични следи, оставени на место престъплението, кръв, слюнка, сперма и други, може да се извади уникална следа, която е уникална за всеки мъж и жена. ДНК експертизата е с огромни възможности да помогне на разследването. Така е на теория. Но на практика какво се е получило при сестрите Белнейски? Когато са изземвали ДНК пробите от тях, преди да ги изземат, измили труповете на мъртвите момичета. Точно
Поради това са били изолирани два непълни ДНК профила. Трябвало да минат около 2 години, за да прочетат криминалистите в едно списание, че в Англия техните колеги могат вече да изолират ДНК и от непълни профили. И тогава вече делото да тръгне напред. И в двете лаборатории, в Австрия и в Англия, а и в Щатите, при изследването на това ДНК материал, който е иззет, не установяват никакъв профил, който да бъде идентифициран с ДНК профила на Лазар Колев. ДНК експертизата е много сериозно доказателство. Как са веществените доказателства? Но никое едно доказателство не трябва да се фетишизира. Трябва да се направи анализ на всичките заедно, да се очертае. Това е логика, знание, култура, отговорност и изкуство. Продължавате ли да защитавате Лазар Колев и нататък в съдебния процес? Да, продължавам. Има ангажимента. Ще се явим и очакваме насрочването в Пловдивския апелативен съд. Добре, благодаря ви за този разговор и на двамата. Студени следи продължава. Кои са основните грешки в разследването на процеса Белнейски? В първия том от досието по това дело се зарови и Иво Никодимов. Ето неговите отговори. На огледа на граматите, където са намерени телата на Христина и Русица Белнейски, е изпратен следовател с едва няколко месеца стаж. Оперативните не отцепват достатъчно голям периметър и така не събират всички възможни доказателства. До тук това са само пропуски. Има обаче и друго. Грешка номер 1. Следователят първо взима пръстови отпечатъци на момичетата, а след това изрязва ногтите им. Така генетичният материал под тях е замърсен и дълго време не може да се извади ДНК профил от него. Грешка номер 2. Телата на момичетата преди аутопсията са измити, така генетичният материал по тях е много по-малко. Освен това, лекарите не измерват температурата на някои от вътрешните органи, като черния дроб. Не може да се установи с по-голяма точност периода, в който е настъпила смъртта. Така поредица от експертизи спорят кога точно са убити двете сестри. Ако съдът приеме възможно най-късния момент, то Лазар Колев е невинен, защото има реално алиби. За пропуск се счита и това, че първоначалното алиби на Лазар Колев, къде е бил той в нощта на убийството, не е сериозно проверено. Разследващите просто са разпитали хората, при които Колев твърди, че е бил. За категорична грешка може да се смята това, че тогава при разследващите не се връща ДНК профил на Лазар Колев. Той е сред 15-тината заподозрени заради това, че е съден за изнасилване. От него е взет материал, но се връщат само 14 резултата. Така Колев е изключен задълго от списъка на заподозрените. ДНК профилите на другите заподозрени не съвпада с открития в телата на жертвите. Колев е продал автомобила, с който се предполага, че е извършено част от престъплението. Години по-късно колата е открита, но по нея вече няма следи. Така няма и веществени доказателства, че именно Колев е убиецът. От съдийската банка най-ясно се вижда как изглеждат доказателствата на едната и другата страна в наказателния процес. Как се осъжда справедливо, когато доказателствата са компрометирани и в същото време вината е ясна. Ще говорим с конституционния съдия Румен Ненков. Здравейте и добре дошъл в нашото студио. Вие имате много богат опит. Как ще коментирате делото Белнейски и неговия ход до момента? Ами, мен ми е много трудно да коментирам висящи наказателни дела, тъй като не бих искал да влияя върху съдийското убеждение по отношение на крайният изход. Бих могъл само да кажа следното, че като във фокус и в това дело се събират двата големи пороци на наказателно-процесуалната система и проблеми, които стоят пред нея. Първият проблем е проблема с разглеждането на делата в разумни срокове, приключването им в разумни срокове. Действително, между дело и дело не може да се постави знак на равенство. Има дела, които могат да приключат много лесно за половин, за един час. Има дела, които трябва да отнемат седмица-две. Действително, става дума за разумен срок, защото който кара съдята да бърза понякога предизвиква нещастието. Кажете, къде обаче е по-фатално да се сгреши? В онази досъдебната фаза, в която много активно се събират доказателства, или в другата съдебната фаза, където вече има крайно съдебно решение? Ами, фаталната съдебна грешка е съдебна.
тя се извършва от съдията фактически, защото там кристализира цялата целта и идеята за наказателния процес, приключването на делото с влязла сила присъда, била тя осъдителна или оправдателна. Съдята е един арбитър в края на краищата. Той преценява между доказателствата, представени от едната страна, от прокурора, от друга страна, от защитата, и е изправен пред едно много трудно решение, да каже кое е истината. А може ли това, че един разследващ полицай, например, не е иззел както трябва определено доказателство или не е видял определена следа в часовете след извършване на едно конкретно престъпление, да е причината наистина да няма справедливо решение накрая? И случва ли се това често в нашия процес? Може и се случва. За съжаление, може и се случва. Аз си спомням има висящо дело за убийство, което е извършено преди 18 години. Това е абсолютно... Да, ние много често сме говорили за това дело в нашето предаване. Говорите за делото Гео Милев, нали да, така? Да. И мисля, че нещата там тръгват още от това, че разследващите органи са направили грешки при първоначалните следствени действия. Още тогава, когато се върви по горещите следи от престъплението. Винаги съм казвал, че едно дело, ако се изпусне в първият месец след извършването на престъплението, то е до край изпуснато. Каквито и усилия след това да се правят, за да се набавят доказателствата. Но аз ето спомням си и делото Луканов. По това дело вие се произнесохте в крайната фаза на съдебното решение. Аз бях член на съдебния състав и докладчик в третата инстанция, в касационната инстанция. Задача на касационния съд не е да установи фактите, а да каже дали предишната, последната инстанция по фактите, случая беше Софийския апелативен съд, дали е имало основание, правно основание, законово основание да постанови това решение. Защо взехте това решение, когато имаше толкова категорични доказателства от страна на разследващите, че тези, които бяха изправени пред съда, са истинските виновни? Проблемът беше по това дело следният. Вярно, че имаше данни за една подготвителна дейност по отношение на извършване на подбуждане и подготовка на едно убийство. Въпросът е, че там проблема беше с извършителството. Извършителството, аз не знам дали масовата публика знае, извършителството съвсем не беше доказано. Нито едно от лицата не беше успяло да разпознае посочени от обвинението извършител, както по снимки е проведено разпознаване. Оръжието на престъплението, забележете, по такова дело, беше според обвинението, беше намерено, мисля, че около една седмица след първоначалният оглед. За какво става дума тогава? От наш колега, журналист в БНТ. Да, да. Нали това е работата на полицията, да извърши качественият оглед. И този пистолет, съобразно тезата на обвинението, беше замърсен, т.е. участвал в извършването на друго престъпление, което обаче пак беше разколебано, защото и там имаше оправдателна присъда. И като прибавим това, че биологичният материал, който беше иззет от местопроизшествието, не даде никаква връзка с конкретно посоченият извършител, ние приехме, че съществува достатъчно съмнение от гледна точка на правото и затова потвърдихме решението на Софийския апелативен съд. Това престъпление ще остане ненаказано. И с една оправдателна, произнесена една финална оправдателна присъда. Значи, ние чак толкова не трябва да се страхуваме от оправдателните присъди. В България те не са много. Процентът е много малък. В сравнение с други правни системи. Трябва, може би, обаче да се страхуваме от ненаказаните и да ни смущават ненаказаните престъпления. Ами вижте, и О.Джей Симпсън беше оправдан, ако си спомняте. Само, че тогава президентът Клинтон каза, че плаче със сълзите на жертвите, но уважава решението на съда. При нас решението на съдята е изключително тежка отговорност. Аз най-лесно е да постановяваш решение и присъди, като се водиш от общественото мнение. Но народната любов, знаете ли, не е трайна. Някога, когато бях студент по право, имах един много близък човек, който покойник е сега, който ме запали за тази професия. И тогава стана едно убийство в студентското градче. И бяха убити 5 или 6 студенти, включително и едно момче от нашата група. И оказа се, че заловеният извършител е страдал от тежка шизофрения и не може да бъде съден. Общественото мнение, знаете какво беше тогава, насрочено. Вие не сте била родена тогава. Да, но разказахме за този случай в нашето предаване, така че... Така, и тогава
беше станало така, че той е превозван от една от затвора, примерно, до болницата. При опит за бягство беше застрелян. И аз казах, в край на краищата, това е една справедливост. Взел живота на 7-8 човека. В край на краищата заслужава ли си да живее? И моя ми чичо ми каза, ти никакъв юрист не си. Никакъв съдия няма да станеш. Защото в правораздаването най-страшното е да допуснеш прецедент, че може един път да бъде нарушен закона. Защото следват следващите нарушения на закона. Ти вече си се предал. И може на някой друг невинен да му бъде отворена вратата. Разбирате ли какво искам да ви кажа? Така че нека да спазваме закона, без да се страхуваме. Един съдия не се страхува от общественото мнение. Винаги ми е било много любопитно, господин Ненков, и може би вие ще ми отговорите на този въпрос. Какво е това вътрешно убеждение на съдията, когато произнася присъдата? Вътрешното убеждение си, първо ти, за да отсъдиш, трябва да си свършиш добре работа. Тоест, да събереш всички необходими доказателства за изясняване на делото. Е, вярно е, че има значение, дори като гледаш и хората в очите, защото и това има значение, когато преценяваш дали някой казва истината или лъже. Но по-важни са фактите, според мен. А фактите се установяват чрез доказателства. И по съответния ред. Ако не са достановени по този начин, допуснем ли отклонения, оставим ли субективно да преценяваме кое е истина и кое е неистина, вратата към съдебната грешка е отворена. Впрочем, съдебна грешка може да последва и от много други неща. Примерно, корупцията също е основан. Тя е съзнателна съдебна грешка. Като казахте корупция, се сетих за тези дела, като делото Сапарт, делото за Валю Топлото. Там обаче бяха постановени и оправдателни присъди. Как вие ще коментирате толкова шумни съдебни процеси, които накрая някакси много тихо, като че ли завършват, защото присъдите не са такива, каквито се очаква? Аз, доколкото знам, нито едно от тези дела не е приключило с влязла в сила присъда. Аз бих могъл да изкажа обективно мнението си само ако познавам тези дела. Разбира се, някои неща, черпяйки информация от медиите, ме смущават. Смутиме веднага, примерно, една присъда за огромно осъдителна на първа инстанция за укриване на данъци в милиони левове. Тя беше условна. Аз казах, или съдята е сбъркал. Веднага казах, че съдята е сбъркал. В такива случаи, значи, това е една индикация, че нещо не издържат доказателствата. Когато няма доказателства, четеш оправдателна присъда. Но когато приемеш, че някой е виновен по несъмнен начин, това е условието за да се постанови осъдителна присъда, четеш такава присъда, от която да сериозно да въздейства върху личността. За 10 милиона ние за 2-3 хиляди лева вкарваме хората реално в затворите, а какво остава за 10 милиона? Значи тук и после мисля, че последва оправдателна присъда. Тук направо бих казал, че съдята, първоинстанционния съдя, беше допуснал грешка. Няма как да не ви попитам, защото няма как и вие да не знаете. Има ли случаи, които вие знаете, че съдии са взимали или са се облагодетелствали материално по един или друг начин и са решавали дела по начина, по който им е било подсказано? Значи, веднага ще кажа, че аз такива случаи не знам, защото аз нито съм полицай, нито съм прокурор, нито използвам и се ползвам от специални разузнавателни средства. Допускате ли, че има магистрати, значи, които са корумпирани? Ако имам едно дело пред себе си и го прочета от първата до последната страница, винаги мога да кажа, твърда, че съм придобил този опит, дали съдята е бил безпристрастен, защото това е основното качество, дали е предрешил делото предвидимо, защото доброто правосъдие е предвидимо, тъй като ти действаш в рамките на закона. И дали си бил повлиян. Но нека да бъдем точни. Значи, повлияване като корупционен елемент може да бъде от страната. Тоест, получаваш облага някаква материална от страната, за да решиш по един определен начин делото. Това е чистата корупция. Но корупционен фактор може да бъде и държавата. Макар и по-скрит. Тоест, държавата има интерес от определена категория дела да става дума, да кажем, за изпълнителната власт. Да приключат по определен начин. И тогава, ако съдята разчита на повишение от това, че ще приключи делото така, както държавата иска, или изпълнителната власт, по-конкретно политизираната част на властта, защото и съдебната власт също е власт, тогава съдята по същия начин вече е повлиян. Той не е истински съдя. Има ли административни ръководители в момента на съдебната система, които по този начин са успели да се устроят на постовете си?
Е, задавате ми много труден въпрос. Надявам се да няма, но това е все пак аз не мога да го преценявам. Най-лошото е обаче, че се внушава на хората, че началника на съдиите, т.е. административният ръководител, е толкова важен, че той решава едва ли не делата. Той дава насоките, по които делата да се решават. Е, това е, не е ли важен, това е господин краха, Ненков, това е краха на правосъдието. Това е краха на правосъдието. Това се внушава и от политиците, които се борят за окупиране от техен човек на всяко началническо място. Само че, ако те разчитат началника, председателят на който и да е съд, че може да влияе върху решаването на делата, те отричат правосъдието. Такова правосъдие няма. Съдия Мирослава Тодорова спечели значително съчувствие заради контекста, в който беше поставено нейното наказание. Но нормално ли е това, като си имам предвид, че тя наистина не е написала мотивите по някои от делата си в срок? Ще бъда съвсем откровен. Аз още се водя член на Съюза на съдиите, въпреки че от 3 години работя в Конституционния съд. Бях на събрание на Съюза на съдиите в град Пловдив и тогава открито казах пред всички и на съдия Тодорова казах, че не е в интерес нито на Съюза, нито в нейния интерес е тя да го председателства. Посрещно това мое изказване с малко мълчание, дори известна враждебност имаше в това мълчание, но мисълта ми е следната. Тя е един отличен професионалист от гледна точка на познания за закона. Тя може да бъде прекрасен преподавател. Но, да забавиш дело с 4 или с 5 години, това означава, че ти си лош съдия. Добрият съдия не може да допусне това нещо. Цинично е да се твърди, няма компютър в днешно време. Само Съюза на съдиите може да ни осигури компютър. Не, цинично е да се каже, ама напрежението е било по-голямо при мен и така нататък. Аз смятам, че добрият съдия е и малко занаячия. Той не може да допусне, да откаже да правосъдие в продължение на 4 години. Тя е произнесена присъдата, мотивите трябва по закон да се изготвят, да кажем, за 15 дни, до 1 месец, до 2 месеца, до 3 месеца, дори ако е много тежко дело. Но 4-5 години това е недопустимо. До каква степен политическата класа влияе на съдебната система в момента? От момента, в който започнаха да се изгражда демократичните устои на Нова България, от този момент не е спирала битката за овладяване на съдебната власт, без значение кой е управлявал държавата, без значение коя партия е била на власт. Не е спирала. Начина, по който се водеше битката за овладяване на определени постове в съдебната власт, на високопоставени магистрати и така нататък, сочи за мене, че никога не са се отказвали политиците, както от 90-та година до сега не са се отказвали от битката за овладяване на съдебната власт, което е вредно от гледна точка и на тях самите. Защото когато имаме една послушна, една толерантна към политиците съдебна власт, самата дисциплина на техните партийни структури рухва. Те се успокояват прекалено много, мисля, че. И затова няма нито една политическа сила до сега, която така да е спечелила избори, след като е била успешна в предишните избори. Това означава, че прекалено много се разчита на толерантността и послушанието на прокурорите и съдиите. И не знам, този обаче порочен кръг трябва най-сетне да се разцепи. Как? Ами, като съдебната власт и тя даде необходимия отпор. И като и чрез, естествено, чрез натиск от страна на медиите, от страна на независимите медии. Добре, нека така да завършим. Много ви благодаря за този разговор в студиото на Студени следи. Ние продължаваме нататък. Двама бивши магистрати съдят България в Страсбург. Напълно е възможно те да осъдят страната и да получат обезщетение от държавния бюджет заради неправомерни действия срещу тях. Въпреки че случаят, при който бяха уволнени, показва, че в съдебната власт има сериозни доказателства за купуване на постове и съмнителни контакти. Стойко Стоев и Иван Димов са главни герои в сценария Красио Черния. Всички участници в тази афера сега търсят реабилитация. Скандално изритен от съдебната система, заради съмнение, че е правил оговорки под масата. Кадрувал е и така е уронил престижа на съдебната власт. Звучи смущаващо и престъпно, но така ли е в действителност?
Името на Стойко Стоев е по-малко известно от своя почти физически екзекутор, Красио Черния. Заради записано в неговото тефтерче име и разпечатка с над 200 телефонни разговора помежду им, Стоев беше наказан. Той подаде оставка като член на Висшия съдебен съвет през 2009, а година по-късно доскорошните му колеги го отстраниха завинаги от възможността да работи като магистрат, което е най-тежкото наказание за юрист, учил право и борил се да се изкачи по стълбицата на системата. Тогава Стоев твърдеше, че познава плевенския лобист Красимир Георгиев покрай строеж на детска клиника в София и че е говорил с него единствено за сбъдване на проекта, чийто ментор беше бившият премиер Симеон Сакскобургготски. Днес и Стоев, и Георгиев водят битка със съдебната система, за да докажат всеки своята истина. Стоев, че е неправомерно уволнен, а Георгиев твърди, че не е лобирал, не е укривал данъци и не е извършвал финансови престъпления. Скандалът с Красио Черния избухна в средата на 2009, когато членът на Висшия съдебен съвет Иван Колев обяви, че срещу 200 000 евро черничък плевенчанин Сланци обещава да осигури между 8 и 13 гласа от членове на съвета при избора на висши магистрати. И докато някои заподозряха Колев, че издава Красио с идеята да предупреди други хора, то общият тон се оказа друг. В тефтерчето на Георгиев бяха открити наистина много магистратски телефони, а в разпечатките на мобилния му телефон лъснаха съмнителни контакти. Като например, че в ден, в който Висшия съдебен съвет е правил важен избор, Красимир Георгиев се е чул със Стойко Стоев цели 11 пъти. Нормално ли е това? И възможно ли е? Това са два на пръв поглед еднакви въпроса, но те се задават от различните страни в конфликт. Хората, които са възмутени от начина, по който на тъмно става избора на магистрати и назначаването им на ръководни постове, и вторият, от по-малобройната група, на тези, които се съмняват, че в скандала има измислени и нарочно провокирани детайли. До момента жертви на скандала са само магистрати. Заради липса на достатъчно доказателства, Красимир Георгиев е оправдан по делото за укриване на данъци и за това, че е лъгал запознанствата си с магистрати. Каквато и да е истината, случаят Красио Черния се превърна в емблема на кадруването в съдебната система. Случай, който само повдигна завесата на реденето на постове на тъмно. Изтиват ли следите на афарата Красио Черния? За тази афара и за този случай ще говорим с Стойко Стоев, който е в студиото. Здравейте и добре дошъл. Здравейте. Господин Стоев, с какво се занимавате в момента? И в момента съм вписан адвокат. Колко години работихте в съдебната система? В съдебната система съм някъде около 30 години. Смачка ли ви скандала и аферата с Красимир Георгиев? На пръв поглед, да. Включиме в личен план на проблемите, които всеки един нормален човек, макар и със здрава психика, може да изпита. Нямам притеснение, че този скандал е наредил на авторитета ми. Даже смятам, че точно обратното. След като приключи абсолютно всичко, авторитета ми ще бъде съвсем на мястото си, даже и по-висок. В студени следи се занимаваме с тази афера, именно защото тя няма финален съдебен акт. Вие съдите България в Страсбург. С какви аргументи и убеден ли сте, че можете да спечелите там? Аз не съм убеден, аз съм сигурен. Защо? Защото аргументите, които сме представили през Страсбург, искам да знаете, че там в Страсбург аз съм равнопоставен гражданин с държавата, а не както тук един човек, който обвинен за нещо несправедливо. И аргументите, които имаме, те съдържат в папките и в корицата на самото административно дело. И не представлява никаква трудност един средно-грамотен юрист да разбере каква е истината в това дело. Вие съдите България заради вашето неправомерно, както го наричате, уволнение. Да, дисциплинарно. Разкажете за онзи ден, в който по разпечатката сте имали 11 телефонни разговора с Красимир Георгиев, в ден, в който е текал много важен кадрови избор във Висшия съдебен съвет. Нормално ли е в такъв момент членове на Висшия съдебен съвет да напускат заседанието, за да могат да говорят с някого по телефона, или пък разговорите стават вътре по време на самото заседание? Знаете ли, това е нещо, което буди искрена усмивка в мен, и това беше един от фактите, които ме накара да смятам, че цялата тази разпечатка е фалшифицирана, защото аз работя пред камерите и знаете, че заседанията на Висшия съдебен съвет се гледат от всички журналисти, и в този ден не съм излизал нито веднъж, което е най-интересното. А дори да приемем, че имало някаква договорка между нас двамата, което е абсолютно изключено, аз не виждам каква динамика има в този процес, че да се налага да излизам 11 пъти, за да кореспондирам с него. Просто е пълен абсурд.
И по този начин и за другите разпечатки, които като разгледахме, видяхме, че просто тази разпечатка представена е пълна фалшификация, а и впоследствие в делото не ми се позволи да представя нито едно доказателство в тази насока. Някак си е трудно да ви повярваме, че вие сте говорили с Красимир Георгиев единствено и само за този проект, за педиатрична клиника, за която казвате. Някога обсъждали ли сте въобще и други теми? Много други теми сме обсъждали, какви, но никога теми? Не е ставал въпрос. Ами знаете ли, той е човек с висше икономическо образование. Не искам да му правя тук характеристики, но става просто, че човек с доста добра, богата култура и има други неща, за които човек може да говори с него. Но никога не сме говорили за дела, да решавам негови дела и като председател на съд и за времето, през което се познавам, а то не е никак малко, той никога не е дошъл при мен да каже, имам проблем с съдебната система. Другия, който беше уволнен от Висшия съдебен съвет, това е Иван Димов. Аз разговарях с него, той казва, че изпълнителната власт е виновна за целият този скандал. Нека да го чуем и след това ще продължим. Този човек съм го виждал един единствен път. Не беше ли Красио Черния една пощенска кутия, през която преминаваха едни уговорки? Затова казвам, че този случай беше активно мероприятие, което някой друг го дирижираше. Може би той действително изпълнявал такава роля. Аз нямам представа за това нещо, нямам информация. Но съдейки по последиците и по това, че той все пак е имал комуникация с доста колеги, може би някой му е помагал в тези връзки, в тези комуникации, някой му е изграждал този комфорт на работа. И тази провокация, която беше създадена спрямо съдебната система, постигна съвсем други цели, разбира се. Не е да покаже начина и механизма за назначаване на магистрати в България, а за да отклони вниманието от истинските начини и способи за това назначаване. Кой е човека или коя е групата от хора, която режисира този скандал, ако напълно ви вярваме в това, което вие казвате? Мисля, че това активно мероприятие постигна своята цел. То постави съдебната власт в едно подчинено положение. Тя започна да кадрува и да работи по съвсем друг начин, по съвсем други механизми. Спокойно мога да кажа, че работа на Висшия съдебен съвет коренно се влуши. И то не в интерес на съдебната система. Вие сега съдите България в Страсбург. Да, завел съм дело в Страсбург. За какво? За причинените ми нарушените ми права. Дори ми се отне правото да дам обяснения по направеното и образувано срещу мен дисциплинарно производство, което е фрапантно нарушение на човешките права. Господин Стоев, кадруването мръсна дума ли е в съдебната система? Не смятам, че е мръсна дума. Един нормален процес, необходим, законово уреден. Един процес, който изисква доста внимание и много, много предвидимост в работата, за да не се получават такива усещания в обществото, че се кадрува неправилно и в чисти корупционни практики. Този Висш съдебен съвет обаче, господин Стоев, завърши с един много нисък рейтинг. Нисък рейтинг, както и в средите на наблюдателите на съдебната реформа и на съдебните процеси в България, нисък рейтинг в очите на управляващите, на опозицията и на обществото. Всичко това, което е направил съвета, го е направил публично и имало дебат по този въпрос. И аз пак ви казвам, като изключиме няколко избора, които се преекспонираха в обществото, мисля, че останалите избори са съвсем нормални и правилни. За какво обезщетение вие претендирате, съдейки България в Страсбург? За каква финансова компенсация настоявате? Над 1 милион имуществени, може би и неимуществени, може да станат и повече. Обвиняваха вас в това, че сте изпълнили нечия поръчка. Вие самия казвате сега, че вие ще съобщите имена на хора, които са изпълнявали поръчки. Значи, спрямо вас или спрямо други хора в съдебната система? Когато говорим за корупция, лобисти и скандали, това значи, че някой извършва някакви действия срещу някакво заплащане. Или за някаква позиция в обществото, която иска да вземе. Не е необходимо те да бъдат пари. А когато говорим за поръчковите магистрати, тогава въобще не говорим за пари, а говорим за едно определено кариерно развитие или по-благоприятни обстоятелства, при които трябва да бъде поставен магистрата в следващото му съществуване в системата. Това също е корупционна практика. И това е по-често срещаното и много по-опасно за системата, отколкото да речеме вземането или даването на пари, което е класическия пример на корупцията. Кога ще започнете да говорите с имена? В момента, когато излезе решението в
Страсбург, тогава ще посоча всички тези магистрати, защото тогава ще се обърна към библейския принцип, по делата ще ги познаете. А те всичко това, което са го направили, са го написали и са се подписали. Говорите като жертва? Не, напротив, говоря като човек, който, разбирайки правото и знайки какъв ще бъде резултата, даже го казвам така с вътрешно удовлетворение, защото точно това се случи с мен. Ако беше с друг човек, може би ще стане много жестоко за личността, тъй като нямаше да издържи на този натиск, който упражни държавата и съответните институции към него. Но понеже се случи с мен, гледам го с насмешка и чакам резултата с абсолютно спокойствие. След това, може би, другите ще трябва да се притесняват, аз нямам от какво. Благодаря ви за този разговор. Стойко Стоев в студиото на Студени следи за възможността да можеш да водиш дело в Страсбург и да доказваш правата, които смяташ, че наистина са твое право. Могат ли престъпниците да бъдат симпатични и можеш ли да пренесеш методите, с които оцеляваш в престъпния свят в услуга на закона? Отваряме едно досие, което сигурни сме ще ви държи в напрежение, както държеше и нас, когато за първи път попаднахме на него. Ето само част от историята на един истински банков обирджия, разказана от Асия Методиева. Провокиран от един филм, който гледах, реших да изпипам обира като на кино. За мен това беше игра. Пролетта на бурната 97-ма. Стефан Чулаков организира най-елегантния и най-мащабен банков обир в новата история на България. Без дори да влиза в банката. През цялото време аз седях от среща срещу банката и гледах какво се случва. Вживях се в ролята на човека зад кадъра, който никой не познава. В хората, които съответно щяха да изтеглят парите. Едно от условията беше никога да не са ме виждали, никога да не са чували за мене. Когато дойде време за тегляне на парите, избрах ден, който да е края на седмицата, края на месеца и да е подходящ за по-сериозно ощетяване на банката. Групата на Стефан успява да изтегли от банката сумата от 181 милиона лева. Без много шум и без насилие. Схемата е толкова добре измислена, че никой от участниците не предполага, че извършва престъпление. В обира Стефан въвлича братци, братовчеци и своя приятелка. Взех и я заведах в апартамента. И когато влезахме в апартамента, заварихме една празна стая, пълна с пари. В стаята имаше един диван, мисля, че. Да, един диван. Имаше една малка масичка. И всичко останало беше... Пространството беше пълно с блокчета, с пачки. Тухлички, по 10 пачки, комплектовани в тухлички. Тя, като видя толкова пари, явно ме е погледнала много въпросително. И аз си казах тогава, видя ли какво направихте? Обрахте банката. И на нея при уша. Всъщност тя тогава разбра, че участва в нещо, което... в нещо незаконно. Може би това е момента, в който аз пък осъзнах каква страшна глупост съм направил. В каква каша съм се вкарал. Нали, за мен тогава играта, филма, играта, на която си играех, изведнъж стана прекалено сериозна. Оказа се, че това, което ми е в главата, изведнъж се е материализирало от формата на един тон пари. Историята на Стефан Чулаков е достойна за истински интелигентен криминален екшен. Ще ви разкажем цялата в следващото ни предаване. Защото престъпленията и търсенето на справедливост имат много лица и могат да изненадат всеки от нас. Довиждане! Останете с БНТ!